Какво направи с мен, така да те обичам? Какво направи с мен, безбожна крадла на души? Как да продължа и без теб да дишам? Как да продължа? Разруши ти живота ми. Шак на дявола иде му да плаче с мен. Само Господ милост няма и с мен се подиграва и ме кара за теб да мисля нощ и ден. Всеки спомен ме отравя, но че съм щастлив се правя. И пак се псувам, че те целувам и пак безумно те желая и те ревнувам. И пак ще страдам и ще пропадам.